Мега Данс и група Куку Бенд. Специално за вас. Уважаеми зрители, добър вечер, уважаеми зрители. Добре дошли и вие, скъпи гости, в моето студио. Здравейте, радвам се да ви видя. Уважаеми зрители, известен парадокс е, че българското здравоопазване от години е болно, за съжаление. Даже това не е за съжаление, е трагично. Затварят се болници и медицина пускат. Пациенти пътуват часове, за да получат адекватна медицинска помощ. Този ден гледам медицинските сестри стъчкуват. Твърди се, че няма 35 000 медицински сестри. Въобще всичко е... Стигна се до там, че вчера лекари от Враца хвърляха яйца по заместник министъра на здравеопазването. Много неприятно, не е точна дума, защото проблемите са навсякъде в страната. Наш екип се срещна с лекари от Шуменската болница. Там медицински специалисти протестират срещу новата здравна карта, срещу опитите да се урежат отделения и да се отнеме възможността на лекари да извършват процедури, за които имат и техника, и възможности. Като председател на болничното лекарско дружество на МБАЛ Шумен, започнах една борба срещу националната здравна карта, проекта за национална здравна карта. Искаме да кажем на гражданите на град Шумен, че има опасност. Искам да кажем на политиците от град Шумен, на тези наши ръководители, че нещата са по-сериозни. Свалят се нива на компетентност, да разстройва се дейността на изградени екипи, и в един момент това ще се разпадне. Идва болен пациент и ти му обясняваш. Съжалявам, нямаш индикации за хоспитализация в болницата по тази клинична пътека. Да, но той е болен. Не искаме Шуменската болница да бъде една от веришката, която вече се формира. Враца, Ловеч. Пациентът не е легло. Пациентът е пациент, той е човек. Драмата ще настъпи за пациентите. Това е опасността. 700 инсулта на година минава. От 10 години тази статистика не мърда. Почти из всички отделения има млади хора, които са заявили желание един ден, вземайки специалност, да продължат да работят в тази болница. Имаме някакви амбиции да правим съвременно лечение на мозъчни инсулти. Как? Какво съвременно лечение на мозъчни инсулти, когато ние сме застрашени да останем двама специалиста на 78 000 град? Те са нон-стоп на повикване, защото са малко. Лекарите нямаме проблем. Ние ще се намерим работа. Но ако от 7 лекари напуснат 4-ма, ние няма да можем да покрием и спешността в неврологията, а спешността е една втора от нашата дейност. Новородени неонатология на област Шумен има само Шумен. Тя поема и дейността в област Разград. Намалявайки броя на леглата за второ ниво компетентност в неонатология, ние ограничаваме лечението на тези деца. Тоест ние не мислим не само за тенденцията към застаряване на възрастното население, ние не правим нищо да намалим смъртността от детска възраст. Областните болници се приемаме и обществото доскоро ни приемаше като стълб на здравеопазването. И около тях има и несателитни болнички, които като нещо имат проблем, ги карат при нас. А ние къде да ги пратим тези болни? Да не мислите, че болните от Шумен някой ще ги чака във Варна? Има драма и за пациента, защото болката е неописуема. Пътят е час и половина, все пак е час и половина. Не знам с каква цел е централизирането на всички болници за специализирана медицинска помощ в големите градове и обезлюдяването чрез намаляване на болниците в малките градове. Ако това е целта, нека да я кажа. И сме 7 милиона в България. На България трябват 5 болници, 2 в София, 1 във Варна, 1 в Плевен, 1 в Пловдив и край всичкото друго да гара разпределително. Нека да го кажа. Министерството на здравеопазването трябва да разбере, че здравеопазването не е само пари. Това е хуманизъм. Това е идеализъм от наша страна да лекуваме пациентите. Ние го правим в много, много голяма част от случаите, го правим на един гол ентусиазъм. Аз ще се пенсионирам след 2-3 години и искам като се кача на горния етаж да сваля асансьор и да се кача следващите. И искам да има следващи.
а следващи може да няма и аз може да съм последния, който ще изгаси лампата в нервно отделение. Това са притесненията. Уважаеми зрители, в началото на миналия месец, всъщност в началото на този месец, получихме писмо с молба от Дневен център за деца и пълнолетни лица с увреждания Свети Стилян Детепазител. Свети Стилян Детепазител, град Сливен, да им изпратим патриотичния ни албум «Песни за българи». Ние, разбира се, им изпратихме албума и днес аз получих едно видео, което искам да ви покажа. Здравейте, господин Трифонов. Аз се казвам Теодора Николаева Николова и съм на 13 години от Дневен център Сливен. Искаме да ви поднесем своите най-искрени благодарности от името на децата и от целия екип на Дневен център за това, че ни изпратихте вашия патриотичен албум «Песни за българи». Ние много харесваме вас и вашето творчество и ще слушаме и ще пазим този албум с най-голямо удоволствие. Благодарим. Да, аплодисменти. Тя е болна от детска церебрална парализа. Има брат-близнак, който също е по този начин такъв. Това е много емоционално, уважаеми зрители. Смятам, че думите на това дете осмислят всичко, което заедно с моите колеги от Кокубент и с моите колеги от моя екип сме направили по този проект. Ще по-силно те.
шуми вятър пове, Балканът пее хайдушка песен. Гора за шуми вятър пове, Балканът пее хайдушка песен.